Аз предпочитам хората сами да говорят. Това са много лични неща, които се случват чрез вяра, чрез Божие допущение за слава на Господа нашего Исуса Христа и Неговите Божии угодници, светиите, наши молитвени застъпници, а в случай свети Флори Лавър. Аз съм свидетел на 16 бебенца, които са плод на този бивш манастир, сега Параклис. И най-фрапиращо, което е, че последните две бебенца са близненца, Стефан и Асен. Тъй като 7 години нямат, те са от Пловдив. Аз познавам майката им. Казах им да дойдат при нас, да се помолят. Ще имат. Бог е милостив към всеки. Дойдоха и на излизане аз просто на шега, така им казах, да даде Господ две, да са да ви напълнат къща наведнъж. И явно Бог чу всичко, и тяхните молитви, и моите, и две близненца прекрасни, които много скоро ги кръстихме ние, нали, в Инорийския храм Света Великомъченица неделя. Тук детенци по рождение няма му се отваря устата, когато родителите му го водят на 4 годинки. Но тъй като знаете, от времето не е имало транспорт, те пътуват само с едно моли, кога се качи детенцето, кога с майката и много близо стигат до Параклисчето. Мръква се вече и решават, че трябва да приспът, тъй като не знаят истината. Това става на 200 метра от тук, където е язмото, нали, манастирската вада, както го наричат и до днес. Те остават там да приспът и някъде на разсъмване детенцето казва: мамо, искам да пия вода. И става чудото. Радвам се, че много млади хора се осъзнават, докато всички ние знаем какво беше, религията беше табу. Аз лично съм изключвана от училище за това, че съм била на църква на Великден в 7-ми клас. В 8-ми клас не ме приеха в комсомола. Ви знаете на тая възраст в една тинейджърска колко е мъчно, колко е трудно да понесеш всичко това, че си пренебрегнат само за това, че си бил там, където трябва да бъде всеки истински християнин. Но благодаря от все сърце на Господ Исус Христос и на Майката Божия, че се умяха до ден днешен да запазят вярата на Господа Исуса Христа в мен и в моето семейство. И за всичко, което става около мен, съм благодарна на Бога и се моля всеки ден да има мир на земята, защото ако няма мир, ние не можем да водим нашите богослужения, да напътваме младите хора в истината, защото Исус Христос е пътя и истината на този живот. Аз знаем молитвената застъпническа роля на нашите покровители, нали, патроните на този Параклис, свети Флори Лавър, които ни представят наистина като наши молитвени ходатаи да молитват от Господа
Благословение на всички уния, които са ги потърсили с вяра пред Христа.